Добро утро! На 7 май 2026 година ето го първото бронзаче. Първото бронзаче. Някакво жълтинче ме е изненадал, обаче първа гъба се взема. Ето я. Тя няма да порасне повече според мене. Затова я откъснах и открих сезона на бронзовите манатарки. Пожелавам насука на всички приятели. Страхотно бронзаче. Ето така ми тръгва днешния ден. Пожелавам ви хубав и спорен ден на всички и да ги намирате и вие. Чао, чао!